най-добрите шпиони на планетата се прегрупират. Обноските изграждат човек. Надценяваш се. Кингсман. Не чухате ли преди да влезе? Златният кръг. В събота вечер в 8. В Мегахит. По bTV. Ще обучавам нов гашник. Как да впечатлиш най-доброто ченге? Ето го и кречеталото. Като му докажеш, че си по-добър от него. Кинг Конг е сокалче пред мен. Глупости! Гледайте Ice Cube. Ето ме! И Кевин Харт. Боже мой! В екшън комедията Ченге за един ден. В събота от 22.30. Мегахит по bTV. Хайде, Вини, да пуснем тази кретения! Не помните кой е Винсент Чейз? Имате разрешение да стреляте в главата му! Не помните звездния му антураж? Щупих челюстта на един и носа на друг. Е, този път няма да ги забравите! 3 секунди! Антураж! Ще загубя ли куп пари от този филм? Неделя! Не ме предсаквай! 22.30! Сега! bTV! Млъквай! Какво толкова би могло да се обърка, ако заведеш семейството на пътешествие? 3, 2, 1! Всичко! Майко мила! Добре. Най-якото нещо, което съм виждал. Ваканция. Неделя вечер в 11. По bTV. Така ли трябва да висим? Ела, има на Мари. Млада. Красива. Смъртоносна. Хана. Децата растат. Неделя, 22.30. bTV. Ти никога няма да умреш. Обречен да живее вечно. Да заловим вещиците, които са сторили това. Призван да ги преследва до край. Желязо и с огън. Вин Дизел. Здравей, ловецо на вещици. Е последният ловец на вещици. В събота вечер в 8. Мегахит по bTV. Живей! Хайде, скачай! Умирай и започвай от начало. Отново. Отново? Отново? И отново. Ела, когато се събудиш. Том Круз и Емили Блънт са на ръба на утрешния ден. Неделя, 22 часа. bTV. Тяхната мисия бе да завладяват. Как се чувстваш? Жив. Сега ще трябва да оцеляват. Стой далеч от мен! Не знаеш какво видях? Пришелецът. Завет. Филм на Ридли Скотт. В събота вечер в 10. В Мегахит по bTV. Да бъдеш лошо момче е голямо изкушение. Убил съм достатъчно хора. Изкушение с висока цена. Всички ще бъдем в ада. Бен Афлек. Те живеят в нощта. В събота вечер в 10. Мегахит по bTV. Някакво ченге. Не му пука за закона, нито за доказателствата. Пука му само кое е правилно. Искате да бягам, но ще остана. Том Круз е Джак Ричър. В събота вечер в 8. В Мегахит по bTV. За да избяга от миналото,
Ако някой умре в дълг, семейството го наследява. Той ще се върне към него. За последен път. Свършено е с теб. Марк Уолбърг, Кейт Бекинсейл, Джовани Рибизи, Контрабанда. Неделя, 23.30, bTV. Визионер. Няма да знаят какво виждат и защо им харесва, но ще знаят, че го искат. Лидер. Единственият им проблем е, че са хора. Трябва да се справим със самата им природа. Човек. Той е мил и игрив и трябва да казва здравей. Майкъл Фасбендер е Стив Джобс. Аз съм като Юлий Цезар, обграден от врагове. В неделя от 23.30 по bTV.